да и с тялото, пък и това наказание допълнително. Мисля, че много им се събира на гимнастичките с лентата. Наистина се изискват така огромно майсторство в работата с този уред. Лентата което не е за всеки. Постижимо, да. Да, не е за всеки лентата. Олена Диаченко, сега внимаваме за украинката. Let's make a shift to the party.